отиваме на gar.io. Аз съм играл на компютъра, на телефона няколко пъти. И за хората, които не знаят, ние сме едно малко топче, което и сега ще покажа, за да си напиша име. Тъй. Скин да... не си избрах скин. Ой, лаги, на мен ми лаги. Ние сме това малко топче, което трябва да става голямо. Но на телефон е много трудно. Тук да видим кое е. Тук има... Аз съм 81-ви, някъде бях. Тук да видим дали си има подарък. Нямам. Хората, това е играта. Махнах си името сета. Тук настройки, да видим шоп, дали можем нещо да си купим. Не коинс, бъркат. Скин. Най-скъпия 250 ми събирам. От сега. Тук нямам. Оха. Мен скинът, който най-много ме кефи. Скинът, който най-много ме кефи, ще видите скоро. Само да отида там. Колко много скинове, буквално. Този последния спай. И сега ще пробвам да бъгна всичко буквално. Спай. Скин, тук имам ли? Ето ти. Добре. Ми спай. Както виждате, не ми излязва. Опа. Да. Можем да фидваме, да се разделяме. Тук някакъв ме следва. Се тая. What? Какви избягващи манери. Този си е голям. Аз съм на 80-то място. 84-то. Ставам все по-голям. И по-голям. Топ 5, докато стигнем, просто бая време ще има. Защото те са някакви супер огромните. Например, този мога да го изям, но този отгоре може да се раздели за мене. Ето, и ме изяде. Отивам долу. Пак. Хората, това е игра. Вътре е голям. Някой има вътре. Сета. Това беше играта. Надявам се да ви е харесало. Free Coins да видим. И за последно ще направя едно малко ревю. На някаква игра, която е рандом за безплатни пари. Collect precious resources. Хора, може да имам копирайт, затова съм махам така. И чао!